Здравей, EvilSite. Това е кандидатура за твоя сървър. Правих кандидатура на Survivor на моя World, но нещо не се получи. Реших да направя на креатив. Ще построя нещо, но няма да го казвам сега. Нека да бъде в тайна. Накрая на клипа ще отговоря на всички въпроси. И така, нека да започвам.
friend, but I'm just like you. И така, пак съм тук. Сега ще поговоря за къщата. Мисля, че готина е станала. Така, направо с прозорци, с покрива. И също така направих една изненадка. Изненадата е автоматично осветление. Ето, всичко изгасна, тъмно е. Оп, този сторч вече помахна. Мисля, че е по-готино, защото сторчовете става много грозно. Знаете как става, ето така, като се слага и просто не е красиво. Тук е нещо като честрум. Тук е беше тъмно и заради това сигурно са се спалнали. Така, това е за първия етаж. Тук тази вълна е нещо като килим. Готино се е получило според мен. Тук са стълбички. Малко копирано, но исках да направя по-хубав дизайн, да видя дали стане. Тук е терасата. Ето така, голяма тераса. Тук на втория етаж също е така. Даже мисля, че ето така. Хоп, и става всичко светло, по-яко е. Ето с торчо, както казах. И това е спалнята. Ето, тук с честове. Тук също има лампи. Обаче го направих ръчката да е отгоре. Не знам защо, просто тук няма как да я сложа ръчката от тази страна. Мисля, че се готино се получила тази спалня. Може и картини да се сложат. Не знам. Всеки, който както се предпочете. Може и да не се слага картини. И ето сега, както съм направил това. Оп, тук торч трябваше да има. Ето така. Ето. Така съм ги направил лампите. Много проста система. Сега долу как съм ги направил. Сляза долу. Ето по същия начин съм ги направил. Няма да разкривам на там, защото навсякъде е едно и също. И сега да започна да отговаря на въпросите. Първият въпрос беше на колко години съм. На 17 години съм. Вторият въпрос от кога снимам и от колко време. Снимам отскоро. Мисля да продължа. Другия въпрос беше за видеото. Ето правя видеото, ще го кача. Другия в кои други сървъри съм играл. Minecraft Mania. Вече не съществува този сървър. Спряха го, беше много готин. Затова се търся някой по-специален, по-хубав. Искам да участвам в Evil Crowd, защото хората са приятни, няма толкова много грифари. Не се заяждат. Просто готини хора. И да, това мисля, че това беше моята кандидатура. Дано да бъде одобрена, много ще се надявам.
И да, това е. Мисля, че отговорих на всички въпроси. Ако съм забрал някой, извинявам се. И нещо друго, ако не съм отговорил, също се извинявам. И така също да не ви е харесало и Redstone системата тук с лампите. Това беше и късмет на мен.